И какво сте хора, аз съм Норфул. Добре дошли на едното им видео. Знам, че това е малко неочаквано видео, защото днес вече съм качил едно. Но това вече е важно. Искам да ви кажа, че квитвам YouTube, защото вече не ми се снима, не ми се отдава. Искам да си живея живота като едно нормално дете. Както виждате. Няма да има видеа никога повече. Така просто не ми се отдава. Няма повече да снимам, оставам си толкова абонати. Също сега ще ви покажа малко някои неща за канала. Така, първото ми видео не е това. Не е това. Също имам едно по-друго. Имам даже и частни. Ето, това. Това, не знам защо съм качвал Драска и клечката на песен. И събра доста вила. Имам унбоксинг, дето ми се вижда лицето, затова не съм го направил. Чакайте само. И, честно казано, първото им видео беше едно, дето се изложих тотално, защото моята баба ми звънна и аз си мислех, че съм паузирал видеото, но не съм и се чу. И това видео събра 70 показвания, но това преди 2023. Но харесваше ми да правя видеа, ето вижте, тези видеа най-много изкараха DJI 5 и такива. Това също не съм го направил публично. И това... Просто беше хубаво да снимам видеа, беше хубаво да имам такава прекрасна аудитория като вас. Благодаря ви, че ми подкрепяхте. Това значи много за мене. И така, благодаря ви за подкрепата. С Богом!